нещата за ЦСКА категорично се подобриха. Сега Диого Виана тук опита да изненада предизвикателство за него. Шоково добре премина през Антон Недялков. Шанс за Монтана. Има ли кой да стреля? Да, Даниел Генов над вратата на Александър Конов. Бесен Едуард Йорданеско край тъч линията. Страхотни действия тук на Шоково. Топката бе прекарана между краката на Антон Недялков. Подаването за Даниел Генов също бе чудесно. В крайна сметка обаче и стрелът на Генов. Александър Георгиев. Сега Диого Виана. Той може да стреля. Прави го. Право обаче в ръцете на Христо Иванов. Друго попадна право в тялото на Иванов. Пинто сега. Центрирането е за Преслав Йорданов. Там има засада. Топката е във вратата на Монтана. Това попадение обаче няма да бъде зачетено. В 28-та минута ЦСКА успя да преодолее отбраната на Монтана. С цената на засада обаче е в Диого Виана, сега Руи Педро, изстрел, който е избит от гол линията. Терена, ето е ситуацията от преди секунди. Много хубаво бе подаването на Александър Георгиев към Руи Педро на близката града. Португалецът също добре насочи топката. В крайна сметка обаче Шоко е човек. Руи Педро, подаване за Антон Недялков. Няма засада сякаш! 1-0 за ЦСКА, не. Флагът е вдигнат. Тент реферът, който вдигна флагът за засада. Ние гледаме внимателно момента, в който Педро върна топката към Антон Недялков. Ето тук. Ето тук е вдигнат флагът категорично. Бяха тук двамата с Мил Чангелов да комбинират. Руи Педро добре се освободи. Виана отново. Педро, подаване за Александър Георгиев към фланга. Той ще опита да центрира. Ето го подаването! 0-1 за ЦСКА! Милчо Ангелов играят в тази ситуация за армейците. Доляна. Чудесна работа тук на Руи Педро. Той комбинира с Диого Виана. Последствие отново подаване на Педро на фланга. И тук Александър Георгиев намери великолепно Милчо Ангелов, който пък надскочи Бамба. Французинът, който през първото по време не допусна нито една грешка. Остава в резултата. Танци ще трябва да търсят нещо интересно в предни позиции. Тук Руи Педро стигна право до топката. Има ли дуспа? Не. Удар от вратата. Него е извършено нарушение за учено положение. Тук Маркиниус подцени ситуацията след подаването на Диого Виана и Руи Педро успя категорично да изпревари футболистите на Монтана. Имаше ли обаче нарушение на Христо Иванов? Педро добре изчака включването на Милчо Ангелов и подаването бе насочено именно към Ангелов. Сега Малинов стреля покрай вратата. Изключително изпълнение на Кристиан Малинов. Как буквално само минутки след като се появи в игра Малинов бе разделен от само... Той реши да се презастрахова и изчисти във ъгъл удар. Сега обаче отново Конов ще трябва да внимава, както и бранителите пред него. Рафа Перес не успя да изчисти, след което атаката на Монтана продължава. Не! Тук нямаше кой да засече топката във вратата на Александър Конов. Струва ми се, Антон Полюткин се размина. Божидар Чурбаджински и Рафаел Перес с ужасни намеси. А сега пък Антон Недялков към Милчо Ангелов. 2-0 за ЦСКА. Е, струва ми се, в тази 80-та минута армейците са сигурни, че ще постигнат първата си победа от началото на сезона при гостуване. А Милчо Ангелов ще се казва големият герой. Едуард Йорданеско. Адмирации за решението, което взе той на почивката за включването на Милчо Ангелов. Гол, който дойде сякаш по идентичен начин с първото попадение. В първата ситуация Александър Георгиев бе човекът, който асистира към Ангелов. Този път Антон Недялков бе този човек.